Здравейте, аз се казвам Андрей Петров и съм служител на Български футболен съюз. Вода се ръководител отдел координация и контрол зонални областни съвети. В момента се намираме в курортен комплекс Албена, където България е домакин на европейско първенство за девойки до 17 години. По съвместителство тук се явявам зам-директор на турнира. През последният един месец се занимаваме така доста сериозно с организацията на това европейско първенство. Доста голям турнир за този регион. За първи път се провежда даже и такова първенство за девойки въобще на територията на държавата. И едно от големите премеждия, които имахме при организацията, беше именно работата с доброволците, с което му трябва да благодаря на Варненския свободен университет за съдействието, което ни оказаха с техни студенти. И считам, че взаимодействието на Българския футболен съюз, както и на всички останали спортни федерации с университети, в които има програми, менеджмент в спорта, ще бъдат така изключително полезни и за двете страни, защото във всяко едно такова обучение в университет знаем, че всичко е реално погледнато много повече по-теоретично. Едно такова събитие може да даде много възможности за допълнителна практика, наученото вече да се види на живо как се случват нещата, как се решават проблеми на момента, защото в едно такова събитие във всеки един момент се получават форс-мажорни ситуации, да не кажа, че всеки ден сме имали такива през последния един месец. И затова считам, че наистина е изключително полезно едно такова партньорство, каквото има Български футболен съюз с Варненския свободен университет. Имаме подписан договор, на базата на който ще си съдействаме точно в специалността менеджмент в спорта. И считам, че за напред при организацията на такива мащабни събития или събития от по-малък мащаб, по-малък ранг, сигурно ще ни бъде много полезно.